Здравейте, уважаеми зрители! Поради една или друга причина през годините не успявахме да тестваме Nissan Note, но ето, че в юлските жеги, когато всеки гледа да се добере до някакъв водоем, за да може да потопи своето тяло в прохладната вода, ние разполагаме за цели 5 дни с новия Nissan Note. Първото поколение на японския миниван Note се появи в страната на изгряващото слънце през 2004 година. Само 2 години по-късно производството на европейската му версия беше освоено от английския завод на марката в Съндърленд и малкият MPV започна да се продава и на пазарите на Стария континент. И тъй като няма автомобил, който по време на експлоатация да не прояви дребни дефекти или пък да се окаже, че нещо от оборудването е можело да се направи по друг начин, много скоро Note претърпя първия лек фейслифт. През 2009 година се появи второ поколение, отново много бързо последвано от лек фейслифт, представен миналата година на автосалона в Париж. Предната част на японския миниван е станала много по-симпатична и много по-приветлива с новите фарове, с новата решетка пред радиатора и с новата броня. Без значение в кой от двата основни цвята, червен или сив, ще бъде оцветен Nissan Note, дръжките вече са в графитено сиво. Високо монтираните задни светлини гарантират отлична видимост от страна на пътуващите отзад. Габаритните размери на Nissan Note 2011 са следните. В зависимост от положението на задната седалка, която може да се придвижва напред и назад, багажника има обем от 280 до 437 литра. Ако се сгъне облегалката на задната седалка, вече може да се разчита и натоварен обем от 1332 литра. Гумите са 15 цолови с размери 175 на 65, серийно монтирани върху алуминиеви джанти. С годините японците осъзнаха, че окачването е доста твърдо и малкият автомобил буквално подскача като брикет по пътя, броейки всяка една неравност, с които са пълни балканските пътища, да не кажа само нашите. Затова при второто поколение на Nissan Note с 40% по-меки пружини бяха монтирани на предния мост, но за сметка на това пък се сложиха стабилизиращи щанги, които са по-дебели. По този начин от една страна се намали подскачането на автомобила, но от друга се намаля накланянето при движение с висока скорост за завой и не се загуби нито частица от стабилността на този автомобил. Нямаме дори идея как е возил Nissan Note някога, но тук в поредица от завои изпитваме истинско удоволствие да вписваме завой след завой, защото автомобилът изпълнява безропотно командите, подавани от волана. Естествено, от него не трябва да очакваме да се държи като спортно купе, залепен на пътя, или като лимузина от клас D E да вози плавно. Воланът е доста лек и неинформативен. За сметка на това, въпреки по-голямата височина, Nissan Note изпълнява безропотно подаваните команди и вписването на завой след завой е истинско удоволствие. Спирачната система, която е с вентилиране диско отпред и с барабанни отзад, се справя много добре със своите задължения. Серено се монтират системи ABS, Nissan Brake Assist и ESP. Интериорът на Nissan Note е ергономичен и функционален. Предните седалки са удобни, с добре изразени странични опори, а тази на водача има удобен сгъваем подлакътник. Многофункционалният волан е познат от другите модели на марката.
таблото с уреди осигурява лесно разчитане на подаваната информация. Аудиосистемата може да чете файлове от USB, климатикът е еднозонален, над централната конзола има място за поставяне на очила, карти, телефони и така нататък. Тестовият автомобил беше оборудван със система за безключов достъп и стартиране на автомобила Intelligent Key. Отзад място има физичък, затова и седалката може да се придвижва напред-назад с 16 см. Задвижването на тестовия Nissan Note става от 1,6 литров бензинов двигател с мощност 110 конски сили. Той е 4-цилиндров, редови, с по 2 клапана на цилиндър. Скоростната кутия е 5-степенна механична, задвижването става на предния мост. И така, в продължение на 5 дни успяхме да тестваме как се държи Nissan Note по автомагистрала Тракия, по второкласните пътища, катерейки се нагоре, през Средна гора, в района около Тория, кълдарамите в Стария град. Оказва се, че Nissan Note е един симпатичен, малък семейен автомобил, който доста добре се справя със своите задължения, а динамичните характеристики също заслужава внимание. По време на теста пропътувахме 684 км, спазвайки правилата за движение и отнасяйки се към Nissan Note така, както би се отнасял един реален собственик. Показанията на борткомпютъра обещаваха преход от още 20 км, което означава реален среден разход от 6,3 на 100.